Остава бедственото положение в Хайредин заради преливащият язовир Рогозен 1. Още с нощи нивото на водата започна да спада, но през нощта отново заваля. Водоемът беше поставен под 24-часово наблюдение, а пожарни екипи с помпи се включиха в опитите да бъде намалено нивото на водата. Стената на приливника се насипва с скални материали. Вчера бяха евакуирани семейства от селата Бързина и Ботево.